Разговарям с Явор Жиков, треньор и капитан. Менеджер, треньор, капитан, домакин, всичко на отбора. Спонсор. Доволен ли си от резултата? Честно казвам, не съм доволен от резултата, но съм доволен от мача. Най-вече за това, че се получи много коректна игра, без никакви грубости, без излишни викания, крещения. Просто беше днес на мача добър. Имаше наистина доста динамика, но като че ли вашия отбор е старал доста положение? За съжаление, така е футбол. Когато ни вкарваш, ти вкарва. То се видя. В крайна сметка, пак казвам, важното е, че като за първи матч след в началото на сезона, мисля, че добре се получи. Има ли бъдеще в този тип турнири, в този тип футбол? Ние сме едни от старите участници, вече може би 8 години участваме в тези турнири. Има бъдеще в тези матчове и такива мероприятия. Виждате доста хора, макар че е студено, въпреки това, освен други отбори, има и публика. Това е, смятам, че е показателно за това дали има бъдеще или не. Мерси.